и сухопътни войски с диригент лейтенант Тодор Пенков. Само за вас, за да се почувствате уникално. Дами и господа, посрещнете майсторите на танца! Thank you.
съветите на мъдрите и непримиримата страст на младите. Те идват не само за да покажат себе си. Те са тук, за да запалят кръвта ви. Те ще танцуват само за вас, за да се почувствате уникално. Дами и господа, посрещнете майсторите на танца! Чувствате уникално. Дами и господа, посрещнете майсторите на танца. Thank you.
идват не само за да покажат себе си. Те са тук, за да запалят кръвта ви. Те ще танцуват само за вас, за да се почувствате уникално. Дами и господа, посрещнете майсторите на танца!